Намираме се до храма Света Богородица съвсем близко до Хасковските минерални бани. Тук има и целебно аязмо, а има и нещо още по-силно. Тук има стара провиралка. Всъщност, самия храм е построен в основата на провиралката. Знаете, ние няколко пъти сме ходили с вас по такива места. Те имат определена символика. Трябва да се слезе в долната земя, където да си остави човек болестта, след това да се качи горе чист и прероден. Това нещо се прави три пъти. Много е важно за тази провиралка да се каже, че хората тук казват, че тя не влияе добре на мъжете. Не знам защо, вероятно енергията е някаква такава специално женска енергия. Така че на мене ми е позволено да мина и аз почвам своя път. Ти, наша земна майко, да се свети твоето име, да бъде твоята воля, да дойде твоето царство, както в нас, така и в теб. И като изпращаш всеки ден своите ангели, прати ги и на нас. Амин. Бъди благословена. Амин. Амин. Това е част от ритуала, който нашите приятели си правят тук. Той не е оригиналният ритуал, който вероятно хората са правили тук. По-скоро е микс между християнство и язичество, но дава едно особено усещане, когато сме тук. Повече за светилището ще ни разкаже Поли, нашия водач. Поли, връзваш си да оставиш болестта ли? Да, Ирена, връзвам този конец, този вълнен конец, за да оставя старата си същност. За да се проврем през провиралката, трябва да застанем в посока запад. Тоест от запад на изток. Защо тук се казва, че през тази провиралка не трябва да минават мъже? Нито млади, нито стари. Не знам защо това се предава като някаква легенда. Имаме откъслична информация за това какво е ставало в древността. Базирам се на информацията на Яна Манолова, която е изследвала минерални бани преди много години от нейната книга, където тя пише, че този ритуал е от незапомнени времена. Тя е говорила с местни хора. И те са и разказвали, че ритуала в древността е бил таен. Тук са идвали тайно жени, които са имали проблеми с зачатието. И всъщност те тайно, не казвайки на никой, идват тук и на изгрев слънце се провират три пъти, като може би са преспивали и в параклиса. Тук има съвременен параклис, но преди него е имало древен параклис. Има някакви правила, които са спазвали древните и които аз лично не мога да пресъздам, защото нямам толкова информация. Какво ни казват учените за тази провиралка? Това е древно светилище или какво? Следата, която може да ни заведе до истината, е името. Името от незапомнени времена е Малка Богородица на тази провиралка. Ако това светилище е много древно, от праисторията, вероятно то е било посветено на богинята майка, а богинята майка е жена. Да, богинята майка и образ на богинята майка, Малката Богородица. И светилището сигурно е прието и е християнизирано. Явно има стъпала в историята, които на мен не са ми понятни, но съдейки по името Малка Богородица, може би това ни води до истината, че действително само жени са минавали от тук и може би лекува женски болести, може би лекува безплодие, нали, можем само да гадаем, защото това са древни ритуали, покрити от пръха на забравата и на тайната, така че аз не мога да кажа повече неща. Четох, че всъщност древните, правейки тук мистичния ритуал, първо задължително са се измивали с водата от аязмото. Тоест, те не са идвали от пътя и директно да почват да се провират. Тоест, първо минаваш през водата, след това минаваш през земята. Тези мистични древни ритуали крият голямо предизвикателство и голяма тайна. И може би учените ще се произнесат някой ден за това какво наистина е ставало на тези мистични места.